В предаването «Животът е пътуване» днес ще ви заведем в един от най-интересните български градове. Оказва се по-стар и от Истанбул, и от Рим, и от Атина. Това е Пловдив. Но давам думата на Зори Рашева. Тя ще ни разкаже интересната история на Пловдив. Здравейте, точно така. Пловдив, първо да кажем, че съвсем наскоро, т.е. след по-малко от почти месец и нещо, вече ще бъде Европейска столица на културата през 2019. И по всяко време, по което и да отидете в Пловдив, той винаги ще ви очарова със своята култура и действително уникална атмосфера. Един от градовете, който има, може би, над 10 или 15 имена от времето на своето съществуване. Естествено, от археологическа гледна точка казва, че градът е населяван още 8000 години преди Христа. Затова той се казва също, че е един от най-старите живи градове, защото на мястото, на което е създаден, все още има един страхотен, прекрасен град. Една от първите имена, това е Евмолпия, тракийско име, и самите траки са населявали точно едно от прекрасните тепета, които се намират в днешният старинен град Пловдив. Това е небето тепе. До такава степен са имали наистина много добри дори строителни умения, защото там са имали водохранилища, които могат да съберат до 300 000 литра вода, което наистина е уникално. По-нататък града приема съответно името Пулподева или Пълдин. Счита се, че река Хебрус, или това е днешната река Марица, която за времето си е била изключително плавателна, т.е. огромни плавателни съдове са минавали по нея, е имало и езеро. Пулпо означава езеро, Дева е съответно град, крепост, укрепление, и оттам идва името Пулподева. По-нататък вече приема името Пълдин. Във времето на Великата Римска империя града приема името Тримонциум. Тримонциум, три хълмия означава, тъй като трите хълма, които са най-известни, се намират в старата част на града, и естествено гледката до ден днешен там е абсолютно уникална. Оттам нататъка градът става, може би във времето, когато градът приема или е част от българската държава, е още по времето на управлението на малолетният цар Маламир, въпреки че още по времето на хан Крум, де-факто града влиза в територията, по-скоро, или в управлението на българската държава. По времето на цар Симеон Петър, съответно, градът е част от българските царства, а по времето на Латинската империя отново е част от съответно Латинската империя. Самият град винаги е бил, т.е. винаги е принадлежал или на българското царство, или съответно на Византия. От тази гледна точка той е толкова колоритен и до ден днешен. Изключително дълга история. Във времето на своето възраждане, можем да кажем, старинната част на града наистина придобива един уникален архитектурен ансамбъл, тъй като самият град е бил притегателно място за много търговци. Не говорим само за българи, тъй като гръцкото влияние трябвало да бъде достатъчно силно и така доста доминантно. Градът е бил заселен с изключително много гърци, които съответно са се занимавали с търговска дейност. И във времето точно на това възраждане се правят наистина така наречените пловдивски къщи, които са на два триката, с задължителният клюкарник за жените, за да може да виждат какво се случва по всички тези прекрасни улици на Пловдив. И самите майстори, които ги изграждат, ги изрисуват изключително добре, както отвън, така и отвътре. Голяма част от тези, съответно, пловдивски възрожденски къщи днес играят ролята на различни музеи. Античният театър, който също се намира в старата част на града, датира от времето на император Траян. Грешно е неговото наименование, че се нарича амфитеатър. Амфитеатърът е всъщност съвсем друг тип постройка. Ние говорим за античен театър. За времето си той е имал капацитет от 3500 места, което е било наистина абсолютно нещо уникално. Така е. Главната, която е толкова известна, че дори си има собствена страница в Уикипедия, на практика това е било пистата на римският стадион. Смятайте за какъв огромен град. Все още има останки от запазената източна порта на града. Изобщо навсякъде градът ухае, както се казва, на история. И то не от скорошни пластове, а изобщо от всякъде, нали, от всичките пластове, в които самият град съществува. Там се намира и Римският форум, Римският стадион, т.е. на самата главна улица, и Джумая джамия, която всъщност е по-скоро на времето е била известна като Мурадие джамия, тъй като е създадена, или по-скоро е построена, по изискването на султан Мурад, и затова тя е действително така доста огромна.
в типичният, т.е. да кажем вече по-скоро османски стил, с размери 30 на 40 метра. Интересното е, че всъщност точно този град, заради уникалната си атмосфера, многото толерантности, т.е. многото етноси, които живеят, от край време се знае, че Пловдив има изключително много арменци, гърци, турско население, еврейско население. Това всъщност прави точно този колорит на старата част, не само на старата част на града, а и на самият съвременен град като цяло и носи наистина една уникална така, наистина визия. Квартал Капана, който е известен с, може би в последните години, с многото занаечийски и многото арт, да кажем, местенца, включая и разбира се много заведения, които са уникални по своята, тоест по своята дизайн. От, може би, съвсем наскоро, няма и месец, един италиански урбанист-архитект е подарил във връзка с това, че до година Пловдив ще бъде културна столица на Европа. Една такава система за осветление, която е вързана с всички родилни домове в Пловдив. И когато се роди бебче, всеки родилен дом си има бутон, с който се натиска и уличното осветление в този площад Капана, де-факто започва да сменя своя интензитет. Така хората разбират, че в Пловдив се родил на бял свят. Наистина, нещо, което е много така, може би наистина приятно и гаделичкащо все пак раждането на един човешки живот, няма нищо по-хубаво от това. Така че, нали, точно този площад Капана, той в последните години много се доразви, изключително много и предоставя много интересни места, както за разглеждане. Въпросът е там, изгуби се целенасочено. Като се изгубиш, виждаш много неща, които примерно един туристически маршрут няма как да ти ги покаже. Така че общо взето, градът, който по принцип на времето имало 7 хълма, сега са 6, Марково тепе е било разрушено. Тоест е сиринато, скалите са се използвали за направата на немалко европейски столици и между другото казват, че Пловдив е отстоял и всъщност има толкова много запазени исторически, археологически по принцип така разкопки, които и напълно не са борени, заради уникалността като качество на самият гранит. Имал свойствата да поема всякакви вибрации, така че по този начин, независимо каква сила ще бъде интензитета на земетърсението, той всъщност стопира, нали, т.е. балансира движението и по този начин наистина града е, може би, на едно от най-здравите места, който е построен и до ден днешен, разбира се, почти както се казва в цяла България. Тепетата са уникални, нормално е заради историческият принос, нали, те носят повечето си случаи, съответно техните турски имена, Сахат Тепе, където е всъщност часовниковата кула, Небет Тепе, Джамбаз Тепе, Бунарчика, там е всъщност се намира и Дановата къща. Христо Данов е един от първите книгоиздатели и затова всъщност и неговата къща е направена точно в този стил, тип музей, където е започнало книгоиздаването в България. И точно от мястото на Пловдив е тръгнало празнуването на, да кажем, тогава е било 11 май, в последствие вече се премества на 24 май, празникът на нашата писменост и култура, което наистина няма нищо по-хубаво от това. Това е градът на Съединението, площад Съединение, има една прекрасна композиция, съответно, където всъщност 1885 година е обявено. Река Марица винаги покрай хубави големи градове, винаги има река, така че реката е неизменна големите част. Големите градове се правят точно около вода. Винаги. Да. Която пък всъщност предоставя едно място наистина за релакс, няколко моста има, съответно Пловдив е заради от край време толкова голям град, т.е. след освобождението той е бил най-големия град в България. 1878 година е имал над 33 000 жители. Бил е по-голям от София, Варна и Русе. Наистина страхотна търговия, то всъщност и оттам идва името на площад Капана, нали? Т.е. на мястото. Капан на турски означава везна. Т.е. там е имало търговия, така да се каже лъжвериш. И съответно, където е имало везни, или т.е. големи, съответно, кантари. Там са се струпвали всички търговци, нали, мерили са, шерили така. И оттам идва всъщност мястото. Търговската част на времето е била точно мястото, където в момента се намира този площад Капана. Та, освен така в самият град, ако искате наистина в самият град да се почувствате прекрасно, това е гребната база. Тя е на няколко, на 20-ти минути или хайде 30 да го сложим пеш от самият център на града. И също е прекрасно място за релакс, за разходки. Това е морето на Пловдивчани. Абсолютно, да.
А отделно заради панаира, Пловдивският панаир, той е един от първите, естествено, в България, е място на наистина много международни изложения. Освен това, самите пловдивчани обичат изключително много фестивали и да си организират концерти, които са ежегодни. Напоследък много така голям успех има всъщност фестивала на младото вино, което всъщност по принцип самият регион на така, тази Тракия, на тази тракийска част определено има какво да покаже по отношение на български сортове грозди и съответно производство на вино. Така че общо взето култура, вино и както пловдивчани обичат, нали, винаги те казват, че единствените са те, които умеят да бъдат айляци по един свой уникален начин. Така усещането е наистина изключително приятно. Една от първите градски градини всъщност е построена или по-скоро е създадена именно в Пловдив. Това е нещо, което много малко хора знаят. Но тя остава малко, как да кажа, не казвам в страни, тя е на практика на центъра, но заради това, че има толкова много места, които могат да се разгледат в старата част, като почнеш етнографския музей, който е всъщност Куюмджиевата къща. Смятайте какъв търговец е имал на времето. Неговата къща е с площ от 570 квадратни метра. Това са все едно 7-8 апартамента, грубо казано, в днешния си вариант. Много хубаво здание, изключително здрава, с много красиви резби, винаги изобразяващи, може би, символа на слънцето, на светлината като цяло. Тя задължително трябва да бъде част от една разходка, ако за първи път отивате в Пловдив. Историческият музей, това е като Георгиади, там всъщност се намира и Хисар Капия, това е една от портите, която е останала, т.е. един вид вътрешната порта, която всъщност е отделяла съответно града. Съответно Балабановата къща, къща Хиндлиан, Небеттепе, както казахме нагоре, античният театър. През почти всяка къща, нали, има няколко красиви, прекрасни църкви. Една от тях е Свети Константин и Елена. Там се намира също така и музикалното училище или по-скоро музикалната академия. Изобщо навсякъде, където и да се разходите, определено усещате една наистина прекрасна история. Това е Пловдив. Ако до сега слушахте и не ви стана ясно за какво говорим, това е Пловдив, който е на някакви си 300 км. Толкова, да кажем, 4 часа път с кола, определено, да. 4 часа път с кола и то по автомагистрала. Да. Тракия е, да, още по-бързо. Ами бързо и удобно. И точно пък за нас има и още много неща, които може да се разгледат по пътя, а около Пловдив има наистина безброй. Било то исторически, културни, изобщо всякакви видове забавления. Много често хората, минавайки покрай Асеновград в посока към Бачковски манастир, пропускат музея на авиацията в Крумово, който мога да кажа, че е уникален, особено за по-малки, т.е. не само за малки, дори за възрастни, нали, да се докоснеш до това, все пак нашата военна авиация беше една от най-силните на времето, нали, да се види всъщност историята на нашето военно дело. Определено можем да кажем само едни големи адмирации.